Добър ден! Така, значи ето тази стая. Това ми е стаята, в която аз живея, защото уча във Франция. И точно тази вечер в ето тази стачка, на ето това легло и на семията, която е дълга колкото мен горе-долу, ще спят два мои приятели, които идват тук за няколко дни. Ще направим супер яко трипче, ще видим супер готини неща и мисля да ви взема с мен на това приключение, защото ще има един невероятен замък. Ще опитаме традиционна френска кухня. Така че, надявам се да ви е интересно и нямам никаква идея как ще сгубя това видео, така че просто нека да започваме. 3 hours later. Не, то не снима още. Пичове, гледайте какво става. Ето, Тошко си ляга. Ето е Вики. Ето неговото леко. Ето неговото. Защо? Така, какво ми писаха тия? От автобус, където става много близки с всички деца. Този блок има много участници. Първото нещо, което трябва да направя, е да измия. И между другото хората, които преди са живели в този апартамент, са ми оставили това огледало, така че когато си вършиш Барак Обама в Белия дом, явно да мога да се гледаш, защото не. Сега изчистваме това и отиваме да ги посрещнем на гарата, те ще пристигнат към 9 часа. Meanwhile. След като изчистих, отивам да хвърля буклука и най-вече трябва да взема матрак. Така че отиваме до Декатлон да вземем матрак за Тошко. Взимаме матрака и точно успяхме да пристигнем на гарата и точно като пристигнах дойде и автобуса. Аз съм най-готиния, най-големия, играя Clash Royale. Ето ги най-готините, най-луите, най-големите приключенци. Той не ме вижда. Обърнал се обратно. Какво става, Маня тата па камера. До утре, аре! И така хора, вече сме свежи, събудени, станали и отиваме към замъка Визил. Вики предложи да седнем отзад в автобуса, като малките деца, които пускат музика и се кефат най-отзад. Да. Много красиво. Хора! Реката е брутална. Аз съм впечатлена. Много готин. И гледайте замък. Пробваме тарталетки от пекарната до замъка, които Симо ни препоръча. Ето така изглеждат. Кажи какво е наименованието му. Тарталет. Ама Фрамбоаз. с малинки. Точно така. Как е малинка на френски? Фрамбоаз. Фрамбоаз. Тарталет фрамбоаз. Искам да ти видя реакцията, като го опиташ. Хубаво е, да? Браво. Много ясно, много ясно. Хора, ето тук е една наблюдателница и отсреща в далечината превключвам другата камера, за да видите ленчетата, които днес са малко далече, миналия път бяха пред нас. И много е красиво, уникално е. Снимам. Еленчета. О, Боже, Боже! Малко! Виж го! Виж го! Какво каза? Че ще ги изплаши. Снимахме лебедите! Каква хубава зелена глава имаш. Хора, сега отиваме да хапнеме в едно уникално френско заведение, което предлага традиционна френска кухня. Така че влизаме. Ето тук е добре. Хора, ще се побъркам. Дойде яденето и е много вкусно. Обаче слушалките съм ги изгубил и някой ми ги е гепил или са паднали, нямам никаква идея. И в момента не знаете какво е чувство, когато сте безпомощни, нищо не мога да направите. Ще ги намерим, брат. Той го е казал. Хора. Слушалките се връщат наобратно, което означава, че са в автобуса. Те са като бумеранг.
Симо ги хвърли и те се връщат обратно. Буквално, маля да нося там, защото направо ще се гръбна. A few moments later. Let's go, братле! Какво? Направо, наистина не мога повярвам, слушалките просто седяха там. Уау. След като намерихме слушалките, хапнахме, всичко е наред, е време да разгледаме замъка. Снимаш ли? Да. Хора, искам да ви кажа, че този е един от най-важните френски замъци, тъй като това е замъка, в който е започнато движението за френската революция и там се намира оригиналната харта за правата на човека, както и доста картини от романтизма и други периоди от 1700-800 година. Така че отиваме на там. Влизаме вътре, let's go! Хора, това е порцелановата зала, тук е пълно с различни статуетки, фигури, чини, чаши, прибори и други, които имат доста интересни символи, картини и други неща върху тях, които показват различни моменти от живота на хората тогава и някои кралски символи, както може да видите. La nation. На кога? Не виждам. Национ. Нацията. Хората очевидно тренират за някакво модно шоу, даже и аз се включих. Ето може да видите. Хоп. Хора, чувствам се много разочарован. Най-интересното място, където беше оригиналната харта с правата на човека и гисинска гилотина, е затворено. Ето там. Защо? Значи, това е. Като реша да снимам някакво видео и най-интересното е да си изгубя слушалките. А най-интересното, което мога да видиш, е затворено. Обаче, нищо, все пак е красиво. Чувстваш ли се? Много ясно. Тук има даже и рицарски брони. Една доста интересна, добре запазена такава. Няма какво да си говорим. Гледката е просто един път. Контент искам. Контент. Спокойствие. Това е спокойствието. Към това се стремят. Хора, забравихме да ви кажем чао. Вики тръгва след малко. Точно 4 часа, в момента е 12, нейния автобус е в 5 точко. Днеска си тръгна. Надявам се този влог да ви е харесал. Емо! Надявам се този влог да ви е харесал, да сте забравили искрено и да очаквате още такива подобни видеа. До скоро и аз много благодаря за преживяването. Какъв съм готин. Айде, ус.